Константин Скелин все още търси отговори сред руините на този оръжен склад край Карнобат. Невъзможно е отвътре да се получи самозапалване и самовзривяване. В ранните часове на 31 юли 2022 година в тази база на оръжейната компания Емко избухва пожар. Той предизвиква серия от взривове. Скелин ръководи логистиката на компанията. Той казва, че високите летни температури не биха могли да са причина за взрива. Без външна навеса няма как да се случи това вътре от само себе си. А знаете, сега има много по-съвременни методи, отколкото преди години науката се развива. Има и дистанционно неща, които могат да се предизвикат. Първите дни след потушаването на пожара ситуацията остава твърде опасна, за да може да се направи оглед на склада. Емко използва дрон, за да изследва тлеещите руини. Компанията предостави тези кадри на Свободна Европа. Изгорялата растителност около сградата дава представа за силата на огнения ад. Александър Христов е бил дежурен охранител при избухването на пожара. Бяхме в охранителната стая към 3.20. Задейства СОС системата. Погледнахме. Все едно, че дава нарушение. Погледнахме камерата и виждаш само червено. Христов знае, че трябва бързо да напусне района. Според него е чудо, че няма загинали. Само се виждаше огъня отгоре над склада. Докато излезе от портала отвънка и почнаха гърбежите. Собственик на Емко е оръжейният производител Емилиан Гебрев. Пред британския вестник Guardian той казва, че е 100% сигурен, че руски агенти стоят зад пожара в Карнобат. Пред Свободна Европа обаче уточни, че би могъл да го твърди със сигурност едва когато бъдат установени преки доказателства от прокуратурата. Заедно с Емилиан Гебрев изгледахме това видео на колегите от Свободна Европа, които бяха така любезни да ни го предоставят. Добре дошъл в студиото. Добре заварил. Ще започна директно. Споменавате и в позицията преди няколко дни и вашия служител логистик Скелин казва, няма как да стане инцидент, просто е така. Тероризъм или предполагате, че взрива в този склад в рамките на една година само? Пак ще се върна една календарна година назад. От тази календарна година назад, по какви причини, никой нищо не е казал, нищо не се знае. Прокуратурата е тази, която може официално да изнесе данните какво се е случило, защото тя извършва своето разследване. Ние нямаме достъп до разследването. Ние може от нашия професионализъм да правим оценки, анализи и така нататък. Какво показва вашия анализ, господин Гебрев? Значи анализ показва, че това, което се случи преди една календарна година, почти на 99% се повтаря, което ни води към извода, че без чужда намеса това нещо не може да се случи. Но пак повтарям, да сме ние хората, които можем така да заключим ясно и точно да изразим мнение. И затова аз бях коректен към Свободна Европа и им казах, не съм аз човека, който може да го каже. Прокуратурата е тази, която трябва да го каже. А това, че тя не го казва, е тема на съвсем друг разговор. Улавям няколко поредни интервюта ваши. Доста сериозно недоволство това, което прави или по-скоро, което не прави държавата. Намеквате за замитане на случаите, не този, на всички инциденти през последните години, не само във вашите заводи на групата Емко Дунарит, на други, Игнатово, ВМЗ, Сопот и т.н. Това означава ли, че можем да говорим за саботаж вътре сред държавните органи на едно такова разследване? Колкото ни ми се иска да го повярвам и да го изрека, но самите факти тласкат към такива изводи. И ако е саботаж, кой седи зад него? Това ние, пак ще кажа, ние точно тези правораздавателни органи и разузнавателни служби, които имат отношение по въпроса, те са тези, които трябва да го кажат. А това, че те не го казват, пък води до много въпроси. Споменахте фактите. Фактите ви навеждат на мисълта, че има саботиране, обаче вие казвате и още нещо. Много по-силно в тази позиция. Ще цитирам, за да бъда пунктуален.
Унищожаването на следи и веществени доказателства от местата на терористичните актове. Край на цитата. Ама абсолютно точно е това нещо. Аз не съм го казал. Самата прокуратура си призна, че веществените доказателства, които е събрала по дело, по взривовете в ВМЗ, Сопот и други такива, които ги обедини, и некъде, а в специализирано място на Министерство на вътрешните работи, те изчезват и се запалват. Сами разбират. Другото нещо, което е 2011 година, в момента, което се намериха саботажните доказателства... Са унищожени, казвате, и си е признала прокуратурата, да, така да, ли? Да, абсолютно правилно сте разбрали. Абсолютно правилно сте разбрали. Случило се било. Точка, край. Кой ги унищожава? Еми, кой ги унищожава? Те са хората. Поканете ги, нека да ви отговорят те. Те са хората, които както трябва знаете, да отговорят. Знаете, малко комплицирана ситуацията с българската прокуратура в настоящия момент. Не е комплицирана. Лошото кое е, че прокуратурата с годините, тя въобще не се е променила още от когато слизат партизаните от гората. Нали? От тогава прокуратурата в нашата страна не се е променила. Тя е изградена по един и същи начин, да не се подчинява на никого и да прави каквото си иска. Прокуратурата е тази, която трябва да следи за законността на процеса, да не се бърка в работа на разследващия полицай, да не се бърка в работа на следователа, а тя само да следи за законността. Точно тази прокуратура, респективно, доскорошният главен прокурор Иван Гешев, на няколко пъти намекна на Търти, че неговото отстраняване е защото той се борил срещу намесата на Русия в България. Че бил екстрадирал дипломати и тъй нататък. Вие обаче правите ли връзка между тъй нареченото замитане на доказателства от прокуратурата и руската намеса? Така, аз съм казал няколко пъти, че от 2012-13 година лъжата стана истина. Затова, когато чуете такива неща, по думите не ги съдете. Съдете ги по делата. Вие смятате, че в думите на Иван Гешев няма истина? То не само аз. Българския народ смята, че е така. Използвате още една силна конструкция в вашето открито писмо. Организирана престъпна група, която се опитва да сложи ръка върху военната промишленост на България. Тук не визирате само себе си? Не, не визирам само себе си. Ако се върнете в годините назад, съвсем спокойно може да си направите този извод за всички поразии, които бяха направени в периода основно 2016-2021 година. И тук, когато вие говорехте с министъра на регионалното развитие и се чудехте, бившия министър, нали, се чудехте за проблемите и големите поразии в свързано с язовирите, тогава беше един министър на икономиката, който изчезна, няма го никъде, никъде не се появява. Той е един от хората, който е нанесъл най-много вреди на индустрията в страната. Проверете си го, вижте го, кой е бил, който го освободи премиер 2017, 18, 19 година и беше освободен, странно защо, от премиера. Може би за да го скрие, да го дръпне настрани. Скрити ли са лицата на тази организирана престъпна група? Има ли хора в сянката? Хайде да го кажем така. То лицето не се вижда, но има ли, можем ли да посочим имена, които седят хора, личности, които седят зад опита за поглъщане на военната промишленост, за който вие алармирате? Това нещо се вижда и се знае. Кои са? Това ми е въпросът. Той звучи просто. Сега трудно е вероятно човек да ги произнесе в ефир, но то не е нужно и аз да ги произнесам. Защото пък каза, моето мнение да не е меродавно. Хайде така да го кажа. Ето, пак ви казвам, значи, когато нас специално ни атакуваха, атакуваха ни по така наречения частен път, да могат да вземат активите, които ние сме имали. Когато не успяха, ги превключиха да ги взимат чрез държава. Говорим за проверките от КПКОМПИ тогава? Не говорим за КПКОМПИ. За всички атаки, които бяха направени по НАПКОМПИ и чрез най-различни съдебни дела на фирми, които не съществуват вече в българските регистри. Няма ги. Но те така или иначе взеха доста пари и някъде къде отидаха тези пари. Никой не иска да каже, макар че ни пари много лесно се следат в 21 век, нали? Какво става с
вашите заводи в момента. Сега ще ви задам въпроса, вие решавате дали да ми отговорите. Понеже започнахте с това вашата открита позиция, че вие сте готови, имате изпитания над 155-мм снаряди, които по договор с НАТО България ще може да изнася до Украина. Какво имаше в склада в Карнобат, ако не е фирмена тайна? Имаше ли подобни амуниции? Значи подобни амуниции, да, но не калибър 155. Важно уточнение, значи, за да знаем... Въобще няма нищо общо с калибър 155. Аз сега ще кажа за първи път и в ефира. Това е имало ини изстрели, които са за един танк Т-62. Този танк въобще изобщо не е в тази модерна дестинация Украина, за която се говори. Това е имало в склада? И други компоненти и елементи, а не готови изстрели. За къде са били предвидени? За никъде, защото те са единствени само за африкански страни, пропаднал договор. Тоест не са били пропаднал договор, не са били обект на сделка, която предстои и да е саботирана. Да, точно така, точно така. Това защо е за там? Тях. Защо там тогава е взрива, а не някъде другаде? Вие разполагате с доста големи бази в страната. Как да ви кажа, аз ако зная защо там е взрива, ще ви отговоря, но просто не знам. Сигурно имате хипотеза. Не удрят нещо, ако приемем, че е саботаж с външна намеса, респективно така, Русия, където са 155-мм снаряди, а пък удрят върнато от сделка. Вижте, където и както да се удари складова база, не дай си Боже, производствени помещения, това са доста големи поражения, които се правят на каквато и да е компания. Така че това си е чист удар по компанията, но няма значение. На колко оценявате щетите? Не бих желал да говоря. Не бих желал да говоря за. Важно е да се знае. Това може да е саботаж върху вашия бизнес. Прилични, ето казвам, и прилични цифри са. Важното е, че имаме. Нямаме хора, които да са пострадали, нямаме смъртни случаи въобще изобщо. А и друго нещо, пък аз имам чувство, че съм длъжник на обществото и да са народниците, да им кажа следното нещо, че всички складове, било то на фирмите, които произвеждат, на Министерство на отбраната, на Министерство на вътрешните работи, които съхраняват подобен вид боеприпаси, така са изградени, че няма място за притеснение. Както виждате, тук около склада всичко е станало и унищожено, но в непосредствена близо до склада няма място за каквото и да било притеснение от нашите съграждани. Също така не би трябвало да има и каквото и да било притеснение от гледна точка на замърсяване на околната среда, въздуха и така нататък. Това трябва да се знае, за да бъдат спокойни хората, а не да си мислят какви ли не е неща. Важно уточнение. Господин Гебрев, вие казвате, че сте готови и имате изпитания на изискваните от НАТО 155-мм снаряди. Ако държавата, която в лицето на министър Тагарев каза, че все още няма готовност да започне износ, каже и постигне договорка с НАТО, какъв е периода, който ще ви е необходим на вас, за да започнете да ги изнасяте за Украина? Така, значи всяка фирма, която има, е достигнала до нашето технологично ниво, няма никакъв проблем да започне да произвежда въпросните изстрели. Всяка фирма, която има това технологично ниво. Що се касае да се започне нещо да се произвежда, преди самото производство има един дълъг период от време със снабдяване с суровини и материали и едва тогава започва самото производство. Някъде след около 3-4 месеца от стартиране на дадена поръчка, може да започне производството, но стига да има възможност да се размести в съществуващата производствена програма. Нали? Това също е много важно да се знае. Значи ние не стоим и да чакаме някой да ни възложи тези боеприпаси. В момента изнасяте ли за Украина? Значи това трябва хората да го разберат тук, че нашата страна и никой не иска да го обясни на... Ето казвам, по времето на Минските споразумения държавата се включва в тях и се поема отговорността за Украина да не се изнася. Другото нещо, което е, всички прифронтови страни, Полша, Чехия, Словакия, Румъния, те първи в първи момент са отдали това, което са имали в складовете, защото в Унгария, Украина в този период от време почти нищо не е имало. Михайло Подоляк, най-близкият човек до Зеленски преди половин час в нашия ефир, благодари на България за помощта. Ама как да не благодари? Помощ? Чакайте да не благодари. Първо за военната помощ. Едно на ръка.
Тоест ние изнасяме все пак. Значи държавата изнесе... Чакай, разделяме нещата на две. Държавата, G2G, българска държавна помощ за държавата Украйна. А ние като производители запълваме всичките тези при военни фронтови държави. Полша, Чехия, Словакия, техните складове за това, което те изнесе. Тоест, вашите износи са до трети страни, не пряко към Украйна. Оттам насетне, Те решават какво да правят. Добре, също не съм убеден, че нашите изстрели по някакъв начин заминават за там, а те освобождават техните запаси, по този начин си обновяват запасите с нашите продукти. Това е. Руската връзка. Финал. Седи ли Русия по някакъв начин за това? Вашата хипотеза, разбира се. Чакаме разследващите. Дали ще ги дочакаме в скоро време с становище? Това е друг въпрос. Така, официално българската прокуратура потвърди за руската връзка, независимо, че имаше един главен прокурор, който говореше за руколи и какви ли не други неща. Но потвърдиха. Страх ли ви е за живота ви в момента? Вижте, аз не съм страхлив човек. Плюс това, вече съм към 70 години, аз съм си взел хубавото от живота. Бих се радвал... Бих се радвал за всяка секунда и бих се борил за всяка секунда живот. Аз не съм такъв човек и хората, които ме познават, знаят това нещо. Но когато един човек се страхува, както се казва, той в гората не ходи. Ако се страхувам, трябва да отида някъде и да клата краката на някой плаш далеч от тук и никой да не ме знае, нали? Но не ме е страх. Още повече аз имам морални ангажименти и всякакви други ангажименти към хилядите работници, които работят и са в компанията. Оставям разговора с продължение. Скоро ще имаме, надявам се, повод да се срещнем отново, да видим докъде ще го докара разследването. Емилиан Гебрев беше в студиото. Ето как продължаваме.